Искаш ли ти да задаш първи въпрос или не? Господин Абкарян, завърши първата проверка на Берое тук на турска земя. Загубихте 1-3 от руски Оренбург, но през първото по време се представихте много добре, водихте в резултата. Да, мисля, че е една много полезна проверка за нашия отбор. Не само старанието в тренировките, които виждаме в тези няколко дни, ами в самата контрола, както вие казахте, особено първото по време, момчетата го показаха. Нали, има за кратко време много изисквания, но изключително сме доволни от тяхното себераздаване и отговорност в тренировъчния процес и в днескашната контрола, особено през първите 45 минути. Вие от съвсем скоро поехте Берое. Какво е така? Какви са първите впечатления от футболистите? Моите първи впечатления са, че тук хората, които са били преди нас, са работили и са подбрали хора, които им притежават много, много високи качества за футбол и има потенциал. Да, със сигурност ще ни трябват няколко нови човека, но има футболисти, които са с много добри качества. Понеже някои футболисти на Берое разтрогнаха още и преди вашето идване, имате в медийното пространство се появяват различни информации. Има ли някои от футболистите, които днес играха, да знаете, че е изявил желание да си тръгне или да си тръгва от Берое официално? Не, това, което забелязвам в тренировъчния процес, има страшно старание. Нас винаги не е касало само това, което спортно-технически се случва на терена и в целия процес. Кога да очакваме старши треньор Петър Хупчев да се присъедини към отбора? Да, утре го очакваме. Утре да се присъединя към нас. Окей, благодаря. Благодаря. Окей.